Здравейте! Днес в Дневникът на Венета ще говорим за онези ситуации, в които някой се чувства ограбен. Било то от работодател, приятел или застраховател. Сигурна съм, че почти няма човек, който поне веднъж да не се е чувствал излъган с пари от някой от тези причини. Ето защо днес озаглавихме предаването си "Не ни платиха". Тук в моето студио днес трябваше да дойдат двама души, които твърдяха, че са започнали работа при семейство Евгения и Николай Баневи през септември 2014 година. Добрин Иванов чистил градината, работил като вип-сервитьор, пазарувал за домакинството и вършил всякакви други поръчки. Приятелката му, Мариана Андонова, пък била готвачка и гледала децата. Допреди няколко дни те казваха, че семейство Баневи им дължат сума от близо 8000 лева, без осигуровките. Именно за това Добрин и Мариана трябваше да дойдат тук и публично да заявят претенциите си. Едва вчера разбрахме, че семейство Баневи им платило и ги е накарало да подпишат декларация, че няма да изнасят проблема в публичното пространство. Ние от екипа на Дневникът на Венета обаче искаме да попитаме семейство Баневи дали наистина са изплатили парите на своите работници и за това сега ще се свържем с тях по телефона. Колегите правят опит в момента да се свържат с Евгения Банева по телефона. Колеги, когато имаме готовност, просто ми дайте сигнал, че Евгения Банева е на телефона и ще я включим директно в предаването. Дава свободно. Чуваме. Както виждате, за първи път се случва. Над 100 епизода вече имаме на Дневника на Венета. За първи път се случва гости да не дойдат. Чувате в момента, дава телефона на госпожа Банева, дава свободно. Тя не вдига. Гостите, които трябваше да гостуват днес, аз оставам с впечатление, че те употребиха предаването и нашия екип, за да си получат парите, тези над 8000 лева, които семейство Баневи са им дължали неизплатени заплати. След сигнала запишете вашето съобщение. Да, няма да стане връзката с госпожа Банева явно. Добре, колеги, но пак и към публиката казвам за втори път, над 100 заснети епизода на Дневника на Венета, за първи път гости ги няма в студиото, при положение, че самите те ни потърсиха, свързаха се с мен, дори на моя личен Фейсбук, цялата кореспонденция с тях се пази. Да, пак е добре, ако са им ги изплатили парите, че поне са им изплатили парите. Да. Ама дали са ги изплатили или са ги заплашили? Аз само искам да кажа, че освен на двамата гости, които имахме по темата, семейство Баневи определиха и други двама служители техни, икономка и тяхната икономка Евгения Илиева, мисля, че се казваше, и личната охрана на семейство Баневи Емил Анадолийски. Те също трябваха да гостуват днес в студиото, но и тях ги няма. Венета, всички богаташи правят така. Дори държавата прави така. Държавна фирма, която не плати на работниците, след като дойде телевизия или медии или там другите, и те почнат да плащат по-малко. Не само богаташите, и държавата прави така. Това е за съжаление. Аз искам да кажа, че също има и в днешно време такива работодатели. Даже могат да отрекат, че изобщо не ги познават и не са ги виждали. И за съжаление все още в съда не всички приемат снимковия материал, което е много жалко. Ако наистина са им изплатили, поне да имат наистина някакво удовлетворение, въпреки че не са се явили, но ако пък и не са ги изплатили, за което аз много се съмнявам. Да. Ти казваш случай, че те, нали, има случаи, когато се правят, че не ги познават, но ето в нашия случай не е такъв, защото Евгения Банева в разговор с човек от екипа много добре е знаела за кой неин служител става въпрос, защото дори го е нарекла алкохолик. И в този разговор, на който са присъствали хора от екипа, става ясно, че тя знае за кой говориме и че в последствие самата тя определя други двама гости, които също работят като иконом и като Радвам се, охрана. че е така. Аз в момента имам такъв близък, който не си е получил заплатата. Ходи при работодател, аз го придружавам. Носим даже средства за записване, тъй като сме занимали институцията. Те отричат и казват: търсите под волателе. А парите не са изплатени. Да.
За съжаление не се дигна телефона госпожа Банева, но ние можем да им кажем сега в момента, ако те ни гледат и искат право на отговор или имат какво да добавят, да допълнят към мнението на техните служители. Ако в момента госпожа Евгения Банева или нейният съпруг Николай Банев ни гледат и искат да участват в предаването, могат да се свържат с нашия екип. Те имат нашите телефони, тъй като хора от екипа са разговаряли, както казах, преди няколко дни с тях. Виждат се през цялото време, виждам и в момента са изписани телефоните на предаването и всякакъв начин, по който може да влезе с нашия екип. Достатъчно време отделихме на хората, които не дойдоха в студиото ни. И за това мисля, че е време да обърна внимание на гостите ми, които спазиха обещанието си и се отзоваха по темата "Не ни платиха". Първият ми гост е на 54 години. В продължение на 23 години той е живял в Канада, където претърпял катастрофа. От тогава изпитва силни болки, но застрахователят му отказва да изплати обезщетения. Подробностите ще научим от самия него. Нека посрещнем с аплодисменти Владимир Христов. Заповядайте и добре дошъл. Радвам се, че вие сте в студиото, макар и темата да не е, как да кажа, особено приятна за вас. Само да уточним, никой ли не ви е заплашвал за застрахователите от Канада? Някой не се ли обади да не дойдете в предаването, да не гостувате? Не. Няма, да. Не се разбрали, че ще участвате явно и за това. Все още не. Да. Какво се случи с вас? Казахме, 23 години сте живял в Канада. Да, тук съм от около 5 месеца в България. Там какво работихте? Бях авиомеханик, когато се случи злополуката. И след това продължих по принуда да работя. Доктора, който ме оперира, беше много добър специалист, обаче мисля много лош доктор, защото ме прати в нездравословно състояние да работя. Тежка физическа работа. Да кажем малко за самата злополука. Значи, след като се връщах от работа в около 20 часа и 15 минути на 27 септември 2002, карам по магистралата за към нас и точно беше почнал да вали дъжд, нали, такъв слаб, много слаб. И пред мен е задръстване на изхода на магистралата. И аз, нали, спирам, защото тогава е много хлъзгаво, когато почна да вали. И спирам и гледам една кола отзад много бързо кара и само се мога да спре и тя на време, защото, нали, не се знае. Обаче спирам и я гледам, аз бях спрял вече, гледам, тя изчезна. И точно тогава, нали, се успокоих и точно тогава усещам удар от страни около 90 градуса на това ниво. И много боли след това. И след това идва бърза помощ и ме закарват и ми казват само да не викам, защото викам, защото много боли, не припаднах. Би трябвало било да припадна, обаче не съм припаднал, по не знам какви причини. И след това вече в болницата видях жена ми и вече не ме болеше, защото ми даваха морфин, мисля, не знам какво. И това е, общо взето. След това прекарах около 2 седмици там. Държахме за да видят дали ще забере. Ако забере, ми импутират кръка. Преди да ми направят операцията, ми пипна доктора пръстите. Ако не ги усещам, ми го ампутират. Това, че аз ги усещах. И след това дойде един колега да ме види в болницата, нали, от италиански произход, мой набор. След това, като си отидох, след 2 седмици дойде ме види вкъщи и ми каза: сега си вземи адвокат. И аз викам: защо си вземам адвокат? Тази застраховка принадлежи на правителството, на провинциалното. А каква е тази застраховка? Тя каква е? Те покриват телесните повреди и се плаща с плащането на регистрацията на автомобила, нали, номера. И покрива уж, нали, покрива. И аз викам: за какво ще плаща, за какво ще се занимавам с адвокати, всичко е покрито. И от тогава вече почнаха проблемите. Година по-късно взех най-добрия адвокат. С жената мислехме, нали, кой да вземе най-скъпия или по-евтиния. Взехме най-скъпия, една жена, нали, адвокат. И оттам нататък вече, значи, от 2003 до сега се съдиме и още не сме се разбрали, защото те плащат ами някой лев, обаче не плащат това, което трябва да платят. Да, защо? Ние само тук в България си мислим, че така се случва, но ето вие в Канада имате злополука, застраховка, която би трябвало в този момент да покрива
Тя как е направена? Защото аз не съм много неясно в Канада какво е законодателството и какво трябва да ви изплатят. В Канада застраховката при катастрофа се казва no fault на английски и я ползват и на френски no fault, което значи, че никой няма вина. Което не е лошо, обаче като пострада човек и загуби работа или загуби пари, трябва все пак някой да плати, обаче те и това не правят явно. В моя случай, въпреки че аз знам от източници, че с тяхни хора, които работят за тях с много по-малки повреди, им плащат, само че да работят за тях. И тази застраховка, тя уж покрива, no fault, няма никой вина. И това е. Обаче принадлежи на правителството, то е най-силното, то решава кога, какво, на кой, колко ще плати. И адвокатката ми каза общо взето, че това, че имам болка, не е причина да ми платят, което аз го разбирам, защото всеки може да има болка. Обаче като произлиза болката от проблема, който е катастрофата, тогава вече е различно, както е в моя случай. Както се вижда тук, аз мога да ви покажа и това. Ако искате, покажете, за зрителите в момента да видят, да зрителите ясно, всичките. Това е парчето. Това е, не знам камерата дали показва, това е следствие на катастрофата, където те казват, че вие може да имате болка на какво ли не, така ли? Те казват, болката не е причина да ви платиме, което аз го разбирам. Обаче първото, което е, това е проблема. От тук до тук той се държеше почти на фокус кръка. Фактически кокала, бързата помощ не си е дала труда да събере парчетата. Той ми каза доктора, той е същия доктор, който е събрал краката на Жан Алези от Формула 1, който е. Когато е бил там, си натрошил краката. Той ми каза, ако не беха дали парчета, щях да го настава. Сега е по-къс с 25 мм. Колко? 25 мм е по-къс единия ви крак от другия. Да. Заради това, че те не са събрали цялата кост и те не са могли да... Не, че не са могли. Те не са ги събрали, не са събрали парчетата от асфалта. Ако са ги били събрали, доктора, той е най-добрият в цялата провинция, ще да го настави като хората. След това, между другото, идвах тук в България при специалист, той ми каза, ако си бил тук, кракът ще да замине. Това е вече друг въпрос. И имам пръчка от титан от коляното до глезена. От тук са вкарали винтовете и пироните за коляното и за глезането от еди къде си някъде тук. Има едно парче даже от винт, което много стърчи, преди не стърчеше толкова. Та мисълта ми е, мога да ви покажа откъде са взели кожи, меса и кокали. Тук се вижда малко. Това се вижда малко. Да. Публиката казва, че виждат. Виждате ли, да? Да, малко се вижда за месото. Кожа от тук, кокъл ми взеха от тук. И също както и движенията не мога да ги върша както трябва. Примерно пръстите, палеца, мога само надолу малко да го движа, нагоре не мога, липсват... Те малко са като в различни позиции палеца спрямо другите. Това, което виждам аз от тук, нали? Да, не мога да липсва нагоре сухожилие мускул, за нагоре. Плюс това от 3 големи артерии само една е останала. Липсват нерви, артерии и мускули. Общо взето. И това е, нали? А колко пари според вашия адвокат трябваше те да ви изплатят? Знаете ли сумата, която... Аз да ви кажа, според мен трябваше да ми изплатят това, което ми се полага като заплата по времето, когато работех, което беше точно тогава. Като сума можете ли да изчислите колко е? Разбира се, аз взимах... После те ги променят всяка година с инфлацията, ги дигат общо взето 3000, това са към 4500 лева, нещо такова на месец, чисти. Значи, те ми изплатиха определена сума, после вече си променят сумата, според тях, измислят си и разни причини. Сега, това, за което се боря от около... Общата, да, която според вас... Това е друго. Те ми даваха една голяма сума, беше нещо като 70 000 лева, което е след 2 години след това, за да се разбере кое е постоянен проблем, което ще остане за цял живот. Това, което примерно липсват мускули и така нататък.
Ви дават 70 хиляди и това искат и с това смятат, че са приключили. Не, те ми дават и всеки месец, обаче не ми дават това, което ми беше заплатата. Те ми казват, ама ти така или иначе можеш да не работиш тази работа вече и да не взимаш тази заплата, което е вярно. Обаче аз когато работех имах този проблем и заради този проблем загубих работата. Даже и в работата не ми даваха по-лека работа, беше много трудно. Доктора ме прати да работя след колко, не знам колко, 2-3 месеца ме прати да работя и бях длъжен да хода пеша около 1 км отиване и 1 км връщане. И, защото от паркинга до работното место е разстоянието такова. И общо взето от около 3 години или колко се боря за около 2500 лева на месец да ми ги платят или повече, 2000 лева, защото те ми ги отрезаха, казаха, че трябвало да ходя да работя, обаче първото, което аз и да намеря работа, трудно да намеря, защото там възрастни хора много не взимат, още по-малко са кати хора и ако е загуба, така са го направили, че ако напусна работа, вече те нямат отговорност. Не знам защо са направили така закона. Такова е законодателството там в Канада. Да, в Кебек специално, в Квебек специално. А пак, понеже на екипа не им става ясно, можете ли като сума да кажете колко би трябвало те да ви платят и колко вие трябва да получите? И те с каква сума ви прецакват с едно изречение? Ами както ви казвам, от около 3 години са ме отрезали с около 2000 лева, 2000 и нещо. На месец? Които не искат да ги плащат. Защото те, ако ги платят, значи на годината ще са 22 хиляди. Да, чисти, което може би ако ги платят, ще ги плащат до края на пенсията, до началото на пенсията ми, което е още 11 години, а те не искат това. Защото веднъж, ако ги платят, после е трудно да ми ги вземат тия пари. Значи, доколкото разбирам, за тези 3 години назад, които имате да взимате по 2000 на месец, става 22 хиляди на година за 3 години назад, като върнаме... 70-80, нещо такова. Да, хиляди лева. И пак да обясним, защото нали, тук е важно, ние по нашето законодателство не знам дали е така, но ако те веднъж ви платят тази сума, ще бъдат длъжни да ви ги плащат следващите 11 години. Тук е тънкия момент. Това длъжни не се знае, защото те си решават, те си променят закони, те са държавата, те си променят законите, ако искат, те много често ги променят там, между другото, ако искат за тази седмица, за следващата седмица, за следващия месец могат да променят законите, така че това не се знае. Обаче, само ако ми ги дадат, вече това е за тях минус, защото аз имам вече сила, адвоката ми има сила и те вече им е трудно да ми ги вземат отново. Да. А вие изпитвахте ли болки? Как изобщо... Изпитвах. Аз такава болка, когато имах това и се тръшках и крещах като свиня, която я колят. И колегата ми до мене и един полицай и аз викам: Дино, пита го колегата: Дино, къде е той, къде би го направи това? И полицая го питам и той вика: ето господин е там. И аз казвам: господин е там, аз съм тук. И това боли. Мотора ми отида на буклука. Мотора ми беше голем BMW R1100 RT. След като мотора ми отида на буклука, може да си направите сметка какъв е бил удара. В кръка ви? Направо на кръка с бронята, предполагам, защото това е нивото на колата горе-долу. И ви удара точно там в тази част. А добре, той дойде ли след това? Каза ли ви нещо вие докато лежите на шосето? Никой нищо не ми е казал. Аз след това, за да видя какво е станало... извинявай, не дойде ли да каже? Не извинявай. За да отида да видя какво е станало, бях длъжен да изискам от полицията, която там е нещо като междудържавна сигурност и полиция. Те имат няколко полиции. Тая специално по магистралите е по-висшата полиция. Се казва сигурност на Квебек, нали преведено. Бях длъжен да поискам от тях документите, за да видя какво е станало, защото те не ми дават даже отчет какво е станало, какво е направил. Се оказа една жена, която се казва Рут Билевски. Било еврейско, не знам кое, няма значение. Тя е била тая, която е засекла някакъв човек, като се изнесла зад мене и той направил занасяне и ме е ударил. Неговото име въобще не си го спомням, обаче трябваше да изкарам тия документи чрез адвокати и не знам си какво и там не знам по какъв начин. Иначе въобще ние извинявай, никой да го интересува нищо. И парите, разбира се, още по-малко да ги дадат, ги интересува. Добре, ще продължим веднага след рекламите. След кратко прекъсване към нас ще се присъедини и една жена, на която също не са платили. Защо, ще разберете след броени минути. Не сменяйте канала.